Добро утро, днеска сме 9 септември и има 26 дена до първото състезание. Станах преди около 10 минути и вече съм пред залата да правя 1 час стълби. В момента това ми е рутината. Просто ставам, отивам, правя 1 час стълби, прибирам се и тогава закусвам. В момента килограмите ми падат доста бързо и ако вървим с това темпо, ще се случат нещата на 100%. Пък това, нали, което искаме. Залата, в която почвам да тренирам в момента, е нова и малко по-късно ще ви обясня за това. Но да, сега важното е просто, че идвам тук всеки ден сутринта да правя 1 час кардиостълби. И да, това, което исках да кажа, после направо ще снимам за закуска. Това приключихме с кардиото и това ми е закуската. Това всичките гофрети, това са 50 грама овесни ядки, 2 яйца, 150 грама белтък. Тук имам 100 грама боровинки по избор, едно черно кафе съм си направил и 600 мл вода. Това ми е всяка една закуска всеки ден в момента. Хубавото е, че с приятелката ми взехме гофретник и тая смес от овесни ядки, 2 яйца и 150 грама белтъци. Добавяме още малко вода, да стане по-обемна и я слагаме в гофретник. Слагайки я в гофретник се случва ето това. Доста по-обемно хранене, отколкото ако беше само, нали, овесни ядки. Една купчика. И са брутално вкусни. Слагаме и посладител и канела. И това е. Това ми е преди тренировъчно хранене и едно кафе съм си направил. 70 грама ризов гриз, 50 грама протеин на прах и 20 грама фистичово масло. Това вече е 6 часа. Отиваме да направим силова тренировка. Аз имам полдей днеска. Ще тренираме днеска в нова зала, в Next Level. Сега отвори Next Level във Варна, нов, в Ритейл парк. И отскоро почнах да ходя да тренирам там. И даже съм и тренирал в тази зала вече отскоро. Официален и да, още разучавам уредите, но нали, ще измислим какво да правим днеска. В принцип ще почна с набирания, после ще правя роуз, 1-2 вида роуз ще правя и после ще правя пулдаун, ще правя бицепс къръл, за бицепс, задно рамо, те обичайните работи просто. Нищо по-различно няма да правя, после ще на някакви различни машини и ще трябва да видя кое с колко килограма да го правя. В момента малко съм намалил килограмите на упражненията и правя с по-високи повторения, от 12-15. Не правя толкова много тежки серии, примерно правя 1-2 тежки серии за цялата тренировка. И това е. Понеже вече съм много надълбоко в дефицита и просто чисто физически ми е много трудно да правя тежки серии за малко повторения с много килограми. Тук малко хръсталаци. Да, в момента има 4 седмици до състезанието и не тренирам толкова тежко, ами по-скоро с леко, по-леко, повече повторения, нали, пак до отказ, но по-напомпващи тренировки. Повече повторения, повече контракшън, контрол над движенията и такива работи.
Малко по-гадно за предмишницата, човек. Те е наобратно като това, ама нищо. Добре влезе пак. Сега може